Понякога времето влияе дори на акумулаторите. Сега ще тестваме този акумулатор на BMW в какво състояние. Необходимо да изберем правилния акумулатор, че е стандартен. По европейски стандарт ще го тестваме и трябва да въведем правилно неговия капацитет. При тази ситуация е добре да се зареди акумулатора напълно и да се извърши нов тест след около 6 часа, след като е приключило самото зареждане успешно. Според уреда този акумулатор е в перфектно състояние.